Емил бе палавник голям. Цяла Швеция е познат. Пакости без край вършеше това момче. Българската национална телевизия представя серийния филм Емил от Льонеберия. Страдаха от него татко, мама Ида и добрата Лина и учителката му дори. По повестите на Астрид Линдгрен. Сценарий Астрид Линдгрен и Уле Хелбум. Музика Георг Ридл. Оператор Ролф Линдстрем. Режисьор Уле Хелбум. Днес, когато Емил устрои гощавка за бедните. В Гатхолд се занизаха мрачните есенни дни. Още в 3 часа след обед трябваше да се палят газовите лампи в кухнята. Всички седяха заедно и всеки се занимаваше с работата си. Майката на Емил предеше тънка бяла прежда за чорапи за Емил и Ида. Лина и Кроса Мая чепкаха вълна. Таткото на Емил сменяше подметките на обувките и така спестяваше много пари, които иначе би взел селският обущар. Алфред кърпеше своите чорапи, което си бе много наложително. Какъв е този вой? От масата има вълк. Емил казва, че нашият манс е вълк. Значи никога не е виждал вълк. Ти виждала ли си? Да, когато бях малка в Смоланд имаше много вълци. И в Льонеберия ги имахме. Но мъжете копаеха дълбоки вълчи ями. Вълците падаха в тях и после ги застрелваха. Но знаете ли кои бяха още по-страшни? Не, кажи. Върколаците. Върколаци? Това пък какво е? Върколаците ли? Олеле, не смея дори да го кажа. Това е звяр. Наполовина вълк и наполовина човек. Излизаше само при пълнолуние. Казвам ви, беше като таласъм. Олеле, колко страшно. О, да. Срещне ли те върколак, край с теб. Няма по-ужасен звяр. Затова хората трябва да си стоят вкъщи при пълнолуние. Слушай, Кроса Мая, не ми плаши децата. Напротив, плаши ни. Разкажи за таласъми, зли разбойници и призраци. Не. Стига толкова. Поне кажи как се прави вълча яма. На следващата сутрин Емил се захвана да копае вълча яма. Рече си, че ако има вълча яма, в нея ще се хване и вълк. Важното е да е готова, когато завали сняг. Така ли? Когато свие студ и падне сняг, злият вълк ще излезе от гората. Олеле, страх ме. Сигурен съм, че Алфред ще ми помогне. Алфред само това и чакаше. Като я затрупа снегът, вълкът ще полети право в ямата. И бум, вътре. Да, бум, вътре. Да, бум и наистина е вътре. Оставаше само да изчакат мразовитата зима, която чукаше на вратата. И ето тя дойде. Малко преди Коледа започна да вали прелестен, пухкав сняг. В Гатхолд вече кипеше подготовката за коледните празници. Таткото на Емил изнесе овесени снопи от хамбара, които бе запазил за връбчетата. Това си е истинско разхищение. Но нека и бедните връбчета разберат, че е Коледа.
Абе, я да запази един сноп за следващата Коледа. Тези са достатъчни. Имаше и други, които трябваше да разберат, че идва Коледа. Сиромасите от приюта за бедни. Всяка година селените от Льонеберия пращаха на хората в приюта за бедни дарове, за да бъде и техният празник весел. Слушай, Яке, какво казах? Не казах ли да стоиш вътре? Този път не беше стигнал далеч. Бързо го намерих. Гледай да не се повтори. Ясно ли е? Знаеш, имам си и друга работа. Не само да тичам подири ти. Не ти достига ум, че да знаеш какви ги вършиш. Разбираш ли го? Ето, вижте, тя се държи като ревящ лъв сред стадо овце. Това е командоршата, която управляваше приюта. Майката на Емил също го прати да занесе кошница с вкусни неща в приюта. Той носеше наденици, шунка, кървавица и други вкусни неща, както и кутийка емфие за дядото на Алфред. Влез! Кой е дошъл? Това не е ли Емил? Мама ви поздравява и ви праща храна за Коледа. Бог да я благослови. Да, добрата майчица в Катхулт. Тя знае как да зарадва сиромасите. А емфието е само за дядото на Алфред. Така ли? Да си го получи. Весела Коледа на всички! Поздрави майка си и много благодарим. Ще й предам. Я да видим какво има вътре. Не пипай! Кървавица. Да си изпържи малко от нея. Не си познала. Ще пазим всичко за бъдни вечер. Ужасно съм гладна. Не преди бъдни вечер. Въобще не си мислете. Прибирам кошницата в шкафа си. Бог да е на помощ на онзи, който си пъхне носа там. Бъдни вечер дойде. По време на сутрешната литургия Емил беше така тих и мирен, сякаш бе най-послушното момченце. Държа се толкова прилично, че майка му записа в тетрадката си. Момчето е смирено, в църквата не прави пакости. На втория ден от Коледа, майката и таткото на Емил бяха канени на коледна гощавка в стопанството Скорбхулт, на другия край на селото. Понеже всички в Льонеберия познаваха Емил, децата не бяха поканени, за да не вземе да се случи нещо. Лина трябваше да наглежда децата вкъщи, но всъщност тя искаше да пътува с шейната и да гостува на майка си, която живееше в една колиба близо до Скорбхулт. Понеже ни й позволиха, тя така се ядоса, че зарони горчиви сълзи. Престани да кленчиш, Лина. Добре, пътувай с нас и гостувай на майка си. Наистина ли? Благодаря. Аз ще наглеждам децата. Но нали знаеш какви ги върши Емил? Емил е добро момченце. По Коледа няма да прави пакости. Да слушаш, разбрали ме? Ди! Разбрали ме? Да! Ди! Тичай, конче, тичай! Още ли не се е върнал? Къде за Бога е отишъл?
Сигурно е тръгнал към Катхолт, като всеки път. Какво търси все в Катхолт? Ще има да разказва много неща, що ме отишъл в Катхолт. Какво искаш да кажеш? Слушай, Клосан, тръгвай към Катхолт и гледай да върнеш Столя Йоке в приюта. Побързай! Така беше. Всичко скри в един шкаф на тавана. А когато на бъдни вечер извади кошницата, липсваше една мъничка наденичка и тя се вбеси. Крещеше. Ако крадецът не се обади веднага и не си признае, то тогава ще стане такава Коледа, че ангелите небесни ще се разплачат. Така и стана. Получихме само развалена херинга. Но в своята стаичка командоршата се тъпчеше с кървавици и наденици. Чудно как не се пръсна. Час през час поглеждах през вратата. Седеше и ядеше и преглъщаше. От време на време смръкваше от емфието на Йоке. Моето емфие. Най-добре е да се прибираме, Йоке. Хайде. Да. Така е, дядо. Тежко на този, който е беден. Знам кой ще нагости богато сиромасите в приюта. Така ли? Кой? Аз, разбира се. Ще поканя всички тях в Катхол на часа. Но сигурно без командоршата. Глупав въпрос. Всички останали. Сигурен ли си, че това не е пакост? Да, права е. Как смяташ, Емиле? Не е пакост, разбира се. Ангелите небесни няма да плачат. Напротив, ще ръкопляскат. Вярвам, че мама ще се зарадва. Но за татко не си сигурен. Но както винаги направиха това, което Емил си беше наумил. Ти и аз и ти, магарето на мелничаря, това си ти. Командоршата точно смъркаше последната доза от емфието на Йоке. Сега седеше в стаечката си в мрачно настроение, както се случва, когато човек е направил нещо непочтено и освен това се е наплюскал с толкова кървавица. Добър ден! Добър ден, Емиле! Я виж ти, Емиле, какво искаш? Дали не съм си забравил джобното нощче тук? Не, Емиле, не сме намирали джобно нощче. Някой от вас да е виждал джобното нощче на Емил? Не, аз поне не съм го виждала. Не, Емиле, нали чуваш? Тогава си тръгвам. Услади ли ви се наденицата и пачата и другите неща? Разбира се. Специално поздрави майка си и кажи, че всичко беше отлично. Ще ги поздравя, като се върнат. Но днес те са на празник в Скорбхулт. Значи днес Скорбхулт има гощавка? Аз пък да не знам. Голяма гощавка. Изпекли са 17 сладкиша. Леле, толкова сладкиши. Ей, сега ще заприпка към Скорбхулт. Каква зла стара вещица. Заключва горките стари хора. Ще трябва да ги измъкнем през прозореца. Прозорците са заковани, не можем да ги отворим.
Как да ви измъкнем? Отваря ли се някой прозорец? Само горе. Горе има един. Само в стаечката на командоршата прозорецът се отваряше. Добре, че Алфред беше голям и силен, а сиромасите бяха тънички. Да не я изпуснеш. Ние сме почти сгодени. Мен не ме закачайте. Не участвам в такава щуротия. Дума да не става. Не искаш ли да се веселиш и добре да си похапнеш? Краката ми вече не ме носят. Жалко. Ще ти приготвя голяма кошница храна и ще ти я пратя. Бог да те поживи, Емиле. Я да видим какво има тук. Боже мой, колко хубави неща да се чудиш откъде да почнеш. Вижте какви неща са сложили за нас. Тук има блаженство и радост без край. Благодарим ти, Господи. Добре дошли. Сърдечно добре дошли. Сега да празнуваме и да се веселим. Нищо не липсваше на тази гощавка. Имаше и цяло печено прасенце с захарна глазура. Малката Ида се чудеше на вълчия апетит на гостите, но се радваше, че на всички им се услажда. Внезапно се сети нещо ужасно. На следващия ден в Катхулт бяха канени всички роднини от Ингаторп. Олеле, какво ли щеше да се случи, като не остане нищо за ядене? Емиле, сигурен ли си, че това не е пакост? Забрави ли, че утре идват гостите от Ингаторп? Те са достатъчно дебели, не им трябва храна. По-добре да хапнат хората, които гладуват. Така ли? Опустоших салатата с херинга. Аз опустоших свинските ребърца. Да, те бяха опустошили всички ястия, които бяха сложени на масата. Затова по-късно на това огощение му викаха голямото опустошение. Години след това не само в Льонеберя, но и в околните общини се говореше за коледното празненство на Емил. Като се прибра, командоршата завари празна къща. Затова тръгна да търси загубените си овчици. Яркото осветление на Катхулт и се стори подозрително. Много и се щеше да разбере какво става там, но не намери нищо, на което да се покачи, за да надникне с кришом вътре. Наденичка. Макар и да съм сита, наденичката си е наденичка. Да, на времето в Смоланд точно така хващали вълци. Толкова се натъпках, че едвам ходя. Тогава да извадим шейната за дърва, Алфред. Когато всички се прибраха весели и щастливи в приюта, дори не забелязаха, че вратата е отворена. Съвсем изтощени, тупнаха в леглата си и засънуваха хубавия празник.
Чухте ли това? В моята яма е паднал вълк. Мамо, страх ме. Вълкът издава странни звуци. Не мислиш ли? Дали не е върколак? Емил беше искрено разочарован от върколака, който бе паднал в ямата му. Но после му хрумна, че по този начин биха могли да научат командоршата в бъдеще да бъде малко по-добра с сиромасите. Бързо елате да видите какъв грозен звяр е паднал в ямата ми. Емиле, наистина ли мислиш, че това е върколак? Бъди сигурна, че е истински дърт върколак. Добре, че го хванахме на свобода, е много опасен. Те са страшно лакоми. Точно така. Кой знае какви злини е извършил. Но на това ще сложим край. Алфред, дай ми пушката. Но Емилчо, не виждаш ли кой е? Командоршата много се оплаши. Откъде да знае, че пушката на Емил беше само играчка, издялкана от дърво. Ти разбра ли какво каза върколакът? Не. Не ме е грижа. Донеси ми пушката. Струва ми се, че върколакът малко прилича на командоршата. Вярно, но командоршата е по-страшна от това животно. Да. Чудя се, кой е взел онази наденичка от шкафа? Аз бях. Грях ми на душата. Аз взех наденичката. Алфред, забелязваш ли? Това наистина е командоршата. Не сме хванали върколак. Да, прав си. Как можахме да се заблудим? Хайде, помогни и да излезе. Хвани се. Да, аз взех наденичката, но на бъдни вечер бях забравила за това. Стана добре, че постоя в ямата и си спомни. Макар вече да няма вълци, ямите за вълци са много полезни. Гледахте епизод от серийния филм Емил от Льонеберия, подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Венета Янкова, редактор Майя Делева, тон режисьор Елена Симеонова, режисьор на дублажа Лилия Константинова. И артистите Йорданка Илова, Асия Братанова, Вера Методиева, Радослав Рачев, Иван Танев.